И здравейте, аз съм Кибербой и отново микрофона крещи, защото не съм си взел новия микрофон. Гледайте ми клиповете, ако искате ги пропускайте тези клипове, които ги правя с пресение на микрофон, но скоро ще имам хубав микрофон, ще ме чувате както трябва и това е първи епизод на Hearthstone. Да, с всеки герой ще ви покажа. Аз имам почти всичките, освен приести не знам точно как е. И те са дигнати 10 лева. Сега ще играя с Роуч. И първи епизод ще играя по трудност. За мен най-слабият в тази игра е Warlock и той ще бъде за първи епизод, втори епизод с някой друг, трети епизод и тъй като мина всичките герои, ще правя по 2-3 игри с най-различни герои. И да, те са много 9 епизода по една игра и след това след 9 епизода ще са някъде към 2-3 игри с най-различни герои и ще правят тестета, ще правят такива епизоди, каквото ще си прави, най-разни глупости. Просто ще правя поредица на Hearthstone, тя не може да се превърти тази игра. Освен ако не стигнеш максималния левел, ама след това пак може да си играш. Когато ми омръзни, тогава ще спра да правя поредица на нея. Само да видите малко фейлови, защото съм нуб на играта и съм с Warlock, където пък спевам много манерви. Давам си 2 кръв. Замяната да си изтегля една карта. Ще проживем това и някой да хилна тече. Няма скялни, защото не съм ти взел демидж. Да. След това ще проживем това. Зависи какво ще изтеглям. По-ми харесва да съм на втори, защото дава такъв кристал, който може да се носи на първи. Да, ето сега сталната майка му тая лъжива. Окей. Прозовем това. Ще го убием и ще приключим хода като най-големите готини хора. Мога да ви щъпам. Да. Правя с приятели такива клипи. Оба, чарч, майка, мужия на пика на неба. Там. Ще го прозова, все пак ще прозова и това. Все пак ще атакувам директно жизнените точки и ще се приключа хода. Да. Да видим какво ще направи, само да не се бави 2000 години. Той вади карта. Искам да видя какво. Тази карта много манерви. Според мен е някаква смутаняшка, тапанаршка. Не знам каква е, ама много манерви за мен. Много баска ми с това. Сякаш тук бей се ражда. Бам! Чакай сега. 3-3. Трябва да убия. Ще бъде ето си тук. Да не ме убият чилинт с това го направих тази простотия. Както каза, с този герой е много тъпо да се играе, защото е някакво нупче. Тъп герой е просто туша и кая. Да, майка му даева. Да, майка му даева. Спела дори да е много добър, а моя е някакъв смотаняваш картите само тъпи, просто кода ви гора как да го пия. Ще си използвам най-тъпия спел в света и ще направя най-голямата глупост. Ще изтегля някаква тъпа карта, която ще го атакува псети, ще го атакува с този тъпа и ще приключа хода си. Като цяло няма някакви интересни карти. Виждате Warlock, ако искате. Да, сега ще матални, защото е много тъп. Нуп. Ще прозва Charge плюс Taunt. Спела си няма спомня, защото в момента нямам много кръв. Какво ще правя сега? Има 4 кръв, значи с това и това изтежа. С това ОМГ с най-слабия си герой Туз става 16 кръв, бахте първото само и
Не го чаках ти, дори да си много добър герой. И с него ще прави клипове. И сме иди. Абе, както казах. Ооо, много добра магия. 8 графетиети, да кой ти го дава, бе? Махане, бах ти го тяната карта. Ще вразуваме този пич. Кой се прави? О, не, той ще е такова Джорджо! И ще получи 3 демидж от мен. Етото ми остана като ети. Така. Нека се пак да призовем това. Нека се сето и те да му да би малко демидж. Ти в жизнения ти не знае къде се намира. Да, както казах, с този герой съм много голям. Но не знаеш, че ще издържат другите, дето ще... По принцип в Warcraft е моят хинче по-добър Warlock, ама в моментата си игра няма нищо подобно. Няма нищо подобно. Кой да ви говоря? Те да ма хелни малко, пича. И да унищожим чудовището. Бум! Така. Както виждате в момента водя в играта, което не знам как е станало. Оу, фак! Оу, фак! Ту два пъти се хил на 8 16 кръв, той до сега би умрял, бе! Мърша. Бах ти мършат. Са хила. Само женчовците са хилат. Не дайте гледат, че след малко са хилна и аз. Всяко, защото сега го видим колко е тъп. Не знам колко е тъп. Какво ще... Може ли? Може да ме удари къде? Виждайте, ама... Щом не е река... Не ми пречи. Да хилнем те и пичовете. Да атакуваме. Омага, то пък стана да бие. Омага. Поне първият ми казва, че ще го бия. Я знам, сега ще ми преди някоя карта и ще ме друид. И ще стана друид към него. Добре. Айде си приключва по-бързо хода, а да го довършвам и майка му дай пешо удия. Айде. Няма да се правиш на отворен просто към... Опа, си по-успела. Той да не е бай пешо удия, бе. И бай пешо. Атака. Атак пожиша. Атак. Аре бе! Прави нещо. Пожалуйте. Аре бе! Ко мъдриш. Просто ще умреш. Не го ли разбираш. Аре стига си мъдрил. Просто ще умреш. Няма какво да се стане. Ухшите са. Мали? Ту сме унищожили. Кой той бе? Той нищо няма да направи. Аре стига. Коста ли гаше. Айде, гъгъла пъси, пихта, айде. Да, това ще бъде от клипа. Съм пич. Ще прозвал тази карта и няма ми махне нищо. Бах ти пича съм. Сега. Тук. Поемаш. На мой контрол. И да, тази бях Кибербой и до скоро.